Здравейте и добре дошли на първото ми лайв видео във Facebook. Надявам се днес техническите проблеми вече да бъдат разрешени и да успея все пак да го постна видеото. Ще започна с това да се представя. Казвам се Бояна Христова, инструктор по нейрографика и естетически коуч от тази година. И преди да започнем с самият workshop, е необходимо да знаем няколко неща за нейрографиката, за да можем да я рисуваме успешно. И първото от тези неща е, че нейрографика се рисува с нейролинии, наречени още линии на Пискарьов или бионични линии. Какво представлява линията на Пискарьов? По дефиниция това е линия, която в нито един участък не повтаря себе си и ние я водим там, където не очакваме да я видим. Нейрографичната линия носи свойството бионичност или това може да си го представите, ако гледате пътя, по който минава една река. Или ако виждате планински масив в далечината и се опитвате да изобразите неговият контур. Сега, какво пример за такава линия? Какво представлява една такава линия? Кажем, това е пример за нейрографична линия. Сега, какво не е нейрографична линия? Правата линия не е нейрографична линия. Тя във всеки един участък повтаря себе си. Линия, която е от рода на някаква такава зигзообразна, също не е нейрографична линия, защото виждате как постоянно се повтаря един и същи мотив. Дори да е вълнообразна тази линия, ако вълничката е една и съща, това също не е нейролиния. Второто нещо, което е необходимо да знаем, за да можем да рисуваме нейрографика, е понятието окръгляне. Какво представлява окръглянето? Кажем, че имаме две различни нейролинии, които се пресичат по някакъв начин в своя път. Там, където се пресичат нейролиниите, се образуват ъгълчета. Тези ъгълчета нашият мозък възприема като нещо остро и на подсъзнателно ниво го приемаме като нещо, което предизвиква усещане за опасност. И за да можем да успокоим нашето подсъзнание, навсякъде, където има такива пресечни точки, ние си представяме, че една окръжност се е опряла до това ъгълче и го запълваме, като по този начин заглаждаме там, където има ъгълчета. По този начин ние примамваме нашия мозък да си мисли, че това вече е нещо, което е хармонично, нещо, което не предизвиква по никакъв начин асоциация за опасност, за конфликт или за някаква острота. Ето тук имаме още едно ъгълче. Запълваме следващото ъгълче. Всяка пресечна точка на две линии има всъщност 4 места, на които е необходимо да окръглим. И ето, в момента тези две линии вече са хармонично свързани помежду си, т.е. окръглени са, няма между тях никакви конфликти, никаква острота. Доста често хората се бъркат и ако имат две пресечени линии,
Мисля, че ако се направи така едно кръгченце в тяхната пресечна точка, това е окръгляне. Това обаче не е окръгляне. Друга честа срещана грешка, която е добре да избягваме, когато рисуваме, отново имаме някакви две линии и да го направим така само като звездичка окръглянето. Хубаво е окръглянето да бъде по-плавно. И да преминава от по-тънка към по-дебела линейка. Самото окръгляне. Така. И това са основните неща, които са необходими да знаете, за да можем да рисуваме нейрографика. Ако има възможност някой да ми даде знак, чува ли се, вижда ли се, всичко наред ли е? Би било чудесно. Междувременно ние можем да пристъпим към темата, която избрах за днешният свободен workshop, и това е Хо'опонопоно. Тази необичайна думичка идва от така старохавайски език и в приблизителен превод означава да коригираме или да поправим нещо, да го направим такова, каквото би трябвало да бъде. Какво означава това и на какво е базирана тази теория? Теорията е базирана на това, че ние поемаме 100% и пълна отговорност за това, което се случва в нашия живот. Иначе казано, всичко, което по някакъв начин съществува около нас, е в резултат на нещо, което имаме вътре в себе си. И тук идва и момента с добре да е то хубаво съществува, нали, защото е нещо вътре в нас, но как да поправим нещо, което вече е в миналото? То си стои там, ние няма как да въздействаме върху него. И отговорът е, ние не можем да го поправим. Но това, върху което можем да работим, това, върху което може да повлияем и това, което може да променим, е нашето отношение към това, което е било в миналото. Така. И сега, какво бих искала да направим днес? Искам да си изберете 3, 4, максимум до 5 теми или събития, случки, хора, които по някакъв начин предизвикват във вас емоционална реакция, негодование, възмущение, стрес, обида, нещо, което по някакъв начин ви тежи, нещо, което вие сте направили и изпитвате като вина към някой друг. Просто изберете си няколко неща, върху които бихте искали да поработим днес и можем да започваме, като си взимаме чист бял лист нов и това, което правим е първо си представяме къде бихме искали да изобразим, да визуализираме самите нас на този чист бял лист, който тепърва ще така приюти нашата рисунка. И аз искам да се изобразя ето тук някъде, като ето толкова голямо кръгче. Така, направете си кръгчето колкото искате голямо, колкото искате плътно. Повторете го няколко пъти, ако имате желание. Това кръгче символизира вас самите. И след това
помислете за първото нещо, случка, събитие, състояние, човек, което бихте искали да преработим днес и го визуализирате по някакъв начин върху листа. И аз едно от нещата, които бих искала да визуализирам и да отработя днес е фигурата на баща ми. Той човека вече не е сред нас, но въпреки това аз бих искала да поработя малко в тази посока и да си го изобразя по някакъв начин на листа. Да кажем, искам ето тук да си го изобразя. И каква фигура според мен е той върху моят лист? Да кажем, аз го виждам като някаква ето такава фигура. Визуализирайте си по някакъв начин първата от вашите теми. И след това си я заградете в кръгче. Кръга като символ е символ на съвършенство, на хармония, начало и край, съдържа в себе си всичко. И по този начин даваме сигнал на подсъзнанието си, че тази тема, каквото и да се случва във връзка с нея, каквото отношение да имаме към нея, тя е в едно безопасно пространство. След това си изберете втората тема, по която искате да работите. Аз за днес мисля да работя по 3 теми. И втората тема е така една ситуация от преди няколко години, която доста време я виждах като изключително рабата, чепата, остра, въобще така неприятна за мен ситуация. И аз ще си я визуализирам съответно по аналогичен начин на това как я виждам, как я усещам. И в момента тази ситуация я виждам ето така. И си я заграждам в кръгче. Дори да не ви се получават много хубави кръгченцата, не се притеснявайте, каквито такива. И тази ситуация вече е затворена в една хармонична окръжност. И подсъзнанието ми знае, че тя няма влияние върху мен. Третото нещо, върху което съм си избрала да поработя, е свързано с това ново начало, което правя в момента и появата ми в онлайн пространството, като инструктор по нейрографика вече и като естетически коуч. И тя е свързана с известни притеснения, свързани с лека сценична треска, как ще бъда приета, ще бъда ли приета, дали ще успея да помагам на хората, с които работя, да им бъда полезна. Всякакви такива вътрешни съмнения, притеснения и така нататък. И това ще си го изобразя. За мен това е едно и такова фигурка. И тази фигурка също си е заграждан в кръгче. Така. Сега, тук нататък нашата цел е всяка една от тези фигурки да ги свържем с окръжността, в която са хармонизирани и да окръглим навсякъде, където се получават тези връзки. Как се случва това?
Хващате си някоя линийка и си я докарваме до края на нашето кръгче. Там, където се пресичат, си окръгляме. Получават се нови остри места, тях също си ги окръгляме, хармонизираме ги, даваме сигнал на подсъзнанието си, че всичко е наред с тази ситуация. В нея няма нищо страшно, няма нищо притеснително. Каквото и да е, ние можем да се справим с нея. И така постепенно запълвайки и свързвайки с кръгчето, с което хармонизирахме тази ситуация, се получава така, сякаш фигурата порасна и зае формата на тази хармония, която ние си нарисувахме. След което пускаме няколко нейролинии от нас от кръгчето, което символизира нас, към кръгчето, което хармонизира ситуацията, за която работим. И нека това да бъде за нас каквито и обвинения да имаме по повод на човека, с когото в случая работя аз. Нека да ги пусна от себе си, да минат през тази хармония и да излезат спокойно извън мен. Каквото и чувство на обвинения, вина, притеснения, просто ги пускам извън себе си. И пускаме толкова линии, колкото усещане е необходимост да пуснем. След това си прокарваме линия, която отвън към нас, която връща тази енергия вече преработена, обновена, без никакво нараняване, без обвинения, изпълнена с спокойствие и приемане на ситуацията. И съответно навсякъде, където са се получили пресечни точки или остроти, отново си оглаждаме, закръгляме и хармонизираме пресечните точки. Показваме на нашето подсъзнание, че в ситуацията няма нищо страшно, нищо опасно, никакви остроти. Всичко е обло, нежно, загладено. Даваме му сигнал, че каквито и негативни емоции да имаме по темата, ние можем да ги отработим. Можем да си ги окръглим. И можем да се спрем да се наказваме, преживявайки отново емоция, която отдавна вече е станала част от миналото.
Окръгляме си хубаво навсякъде, където има острота. Интересното е, че така, мозъка не винаги вижда остротата, очите ни не винаги виждат остротата. И колкото и да е внимателен човек, понякога пропуска по някое ъгълче. Няма проблем и на по-късен етап може съвсем спокойно да се мине и да се окръгли допълнително. Хубаво е, докато работим с окръглянето, да имаме под ръка вода, да пиваме. Когато работим с нейрографика, ние всъщност работим с огледалните неврони и ги учим да създават нови пътечки, нови връзки в мозъка ни. При създаването на тези нови връзки, мозъка се нуждае от вода. И пийки водичка, ние всъщност му помагаме този процес да се случи по-лесно. И може би тук е момента да ви предупредя, че нашият мозък е устроен така, че се стреми към сигурност. И за него сигурността всъщност представлява това, което му е познато. А ние в случая се опитваме и го променяме. И на някакво ниво можем да срещнем съпротива. Тази съпротива на чисто физическо ниво се изразява в понякога болка в главата, различни схващания, сърбежи, нежелание да се рисува, въобще съпротиви под всякаква форма, по която мозъкът ни може да реши да ни обяснява, че това, което правим, всъщност не е окей, защото ние се опитаме да го променяме. Ако усетите нещо такова, може също да се изрази в някаква по-силна емоция, която напира да излезе. Ако усетите нещо такова, кажете си благодаря за сигнала и препоръката ми е да продължите с рисунката, поне докато си окръглите всичко, да не останат острота в нея, такива пресечени остри точки. И така продължаваме да работим с всяка една от темите, които сме си избрали днес. За мен втората ситуация беше една доста така, както казах, чепата ситуация. Доста дълго време аз бях изпълнена с обвинения, с критики, как може, ама как така, ама как не знам си какво. До момента, в който осъзнах, че аз преглеждам нещата само от моята камбанария. Никой не знае какво е в камбанарията на отсрещния човек и какво се случва там. Просто няма как да знае всичко. Сега, няма как да знае всичко. Да, това е хубаво осъзнаване. Но също така не означава, че трябва да оправдаем поведение, което на нас не ни е окей. Така че, какво ми остава? Остава ми да приема, че ситуацията е такава каквато е. Да приема, че човека, който обвинявах, е такъв какъвто е. И
че в въпросната ситуация той е направил най-доброто, на което е способен. Сега, това не означава, искам да отбележа изрично тук, не означава, че аз съм съгласна тази ситуация да продължава да бъде по същия начин или че съм съгласна тя да бъде повтаряна. Не. Това просто означава, че спирам да измъчвам себе си с неща, които не мога да променя. Доста време се чудих какво всъщност представлява прошката и осъзнах, че и за кого всъщност я даваме тази прошка. И осъзнах, че прошката я даваме най-вече заради самите нас, за да можем ние да продължим напред с живота си и да не се вкочваме в нещо, което вече така или иначе е част от миналото. То се е случило. Него няма как да го променим. Но можем да прегледаме ситуацията от различни страни. Можем да изберем как да реагираме. Можем да изберем да продължаваме да я преработваме отново в главите си или да я пуснем да си остане част от миналото. И точно това в момента казвам на моето подсъзнание. В тази ситуация няма никакви остроти, няма нищо, за което да продължаваш да дълбаеш в нея. Тя си е там някъде. Аз имам по-важни цели в живота. И отново пускаме от нас през тази вече хармонизирана фигура енергия, която пускаме обвиненията, пускам възмущението, пускам болката, която ми е причинила тази ситуация. И връщам обратно към себе си една пречистена енергия, която вече носи съвсем друго усещане за ситуацията. И отново окръгляме навсякъде, където са се получили остроти. Мислете си за нещата, които вие бихте искали да пуснете извън себе си и какво бихте искали да върнете обратно към себе си. Представете си, че говорите с най-добрия си приятел. Човек, когато уважавате, обичате, който ви е мил на сърцето. И той ви разказва за тази ситуация. Помислете си какво бихте искали да му кажете на него и го кажете на самите себе си.
бих искала да кажа на себе си, че постъпих възможно най-добрия начин, по който можех да постъпя тогава. Дали е можело да постъпя другояче, дали другият човек е можел да постъпи другояче? Най-вероятно да. Но това го знам вече, имайки опита към днешния ден. За да имам опита към днешния ден, ми беше необходимо да мина през тази ситуация. Кръгнем си всички местенца. Сега още съвсем мъничко за оглаждане по втората фигура, която беше в една ситуация от последните години. И с това приключих с втората фигура. И съм готова да пристъпя към третата фигура. Ако някъде ви ми прави впечатление, че нещо
И ви изглежда съвсем добре окръглено. Минете си отново, окръглете го. Направете го така, че да ви изглежда на вас естетически добре, окръглено, гладко. Не се притеснявайте да попълвате така големи пространства директно с черно. Сега ще си взема по-голямо, по-дебело. За по-ми е по-лесно. Ще си свърша фигурката до окръжността. Тази фигурка за мен беше притеснението от новото начало. Съмненията, тревогите. Това, че в последния момент възникнаха някакви технически проблеми с Фейсбук. Не можах да мина лайв вчера. Надявам се днес нещата да се компенсират и всичко вече да е наред. За момента не ми е излязло съобщение, че не предавам. Така че вярвам, че всичко е наред. Така. И това притеснение също вече е окръглено, хармонизирано. Днес е 1 август, нов месец, ново начало. Също така най-отпускарския месец в годината. Така че всичко си се нарежда тесно. Така и
Значи, искам да пусна техническите затруднения. Искам да пусна притесненията, които имам, свързани с появата ми онлайн, излъчване на живо. Какво друго искам да пусна? Искам да пусна притесненията, свързани с това дали ще успея да подготвя по най-добър начин материалите за хората, които биха искали да се занимават допълнително с нейрографика. И искам да върна към себе си едно спокойствие, увереност. И щастливи случайности, защо не? В английският има една много хубава дума, която означава точно щастлива случайност, и думичката е серендипити. За мен това е една от най-така красивите английски думи. Серендипити. Окръгляме отново всички новополучили се ъгълчета. И отново казвам, хубаво е рисунката да я завършите поне до етап окръгляне. След това, ако чувствате силно съпротивление, може и да не продължавате, но до етап окръгляне е хубаво да си я направите. Момент само да
погледна. Добре. По-напълно съм решила и предвидила да направя общо 3 workshop с развитие един от друг, след друг. Така. И вече съм си окръглила и всичко по третата фигурка. И сега гледам си рисунката и ми прави впечатление, че има някои места, които на мен лично ми изглеждат така леко голи, като твърде пусти. И това, което ще направя, за да поправя това усещане, е да си прикарам още нейролинии в местата, в които ми изглежда пустичко. Така. И съответно ще си ги окръгля отново. Това не е нещо, което е необходимо вие също да правите. Просто огледайте вашата рисунка и преценете как ви изглежда. Изглежда ли ви хармонично? Изглежда ли ви красиво? Изглежда ли ви като нещо, което ви носи удоволствие? Можете дори така да се отдръпнете леко от рисунката и да я погледнете по-отдалеч и да прецените какво впечатление ви прави.
друго искам да има в моята рисунка. Самият процес по окръгляне ни вкарва в едно такова състояние, в което е медитативно състояние, защото това успокоява ума. И в повечето случаи е добре този процес така да понаблюдаваме себе си, и да видим какви мисли ни хрумват, какви усещания. Обикновено, когато мозъка е в такъв творчески режим на работа, на нас ни идват идеи, които в обичайното ни така леко по-превъзбудено състояние, в което се намираме в ежедневието си, решавайки ежедневните житейски задачи, не биха ни хрумнали. И когато мозъка се успокои, започват да идват и идеите. Така. И, понеже напреднахме доста с времето, ми се иска малко и тук в тази част да поработя, но това ще го направя на по-късен етап. Нека да продължим с нашата си работа и следващата работа, която имаме да свършим, е да отцветим нашата нейрографика, като цветовете може да ги избирате абсолютно интуитивно, цвят, който искате да видите, където искате да го видите. И има едно единствено правило и то е две съседни, ако има да оцветяваме поне два елемента.
да няма самостоятелни елементи. Да няма само едно жълтичко или само едно оранжевко или само едно синичко, а да оцветяваме поне няколко елемента заедно. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Аз си харесах едно такова доста ярко оранжевко. Това е текст маркер, с който става доста бързо оцветяването. И ето в случая аз имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 фигурки, които са заедно. Нали, примерно не е хубаво ето така една фигурка тук самостоятелна оранжева и около нея някакви други цветове. Хубаво е да има поне няколко фигурки, които да са заедно. И в случая ги направих 3. Даже е така, ще си направя. Цветявайте така, както на вас ви харесва, с цветовете, които на вас ви харесва. Начин, по който ви изглежда добре. Така. Искаме едно такова лилавко. Искам това лилавко да мина. Искаме синичко. Синичкото искаме така да му дава. Не е нужно да има много цветове. Работете просто с това, което имате в наличност.
И сега, ето тук се получи една самостоятелна фигурка. А както казахме, не е хубаво да имаме подобни самостоятелни фигурки, които са само в един цвят. Бялото също е цвят. И сега в случая аз имам избор как да я отработя тази ситуация. Значи, единият вариант е да прокарам нова линия, т.е. да разделя фигурката на две. И по този начин ще бъдат две фигурки, които са съседни, с един и същи цвят. Другия вариант е да избера и да запълня с някои от съседните цветове, или с синьо, или с оранжево. Аз в случая обаче предпочитам да си прекарам още една линия. И съответно да си я закръгля там, където са пресечните точки. Искам ли някакъв друг цвят да сложа? Искам едно такова жълтичко да сложа. И това жълтичко искам да го сложа и тук. До лилавото. И след като сме отцветили фигурките по начин, който ни удовлетворява, си харесваме поне една, може и няколко линии, които преминават през цялата рисунка и които ни изглеждат така особено симпатични. И си я отдебеляваме линията, която сме си харесали. Отдебеляваме до тогава, докато тя ни е ясно и отчетливо различима. От всички останали линии. Моята линия минава ето по този начин. Тази си харесва. Съответно на местата, на които пресича образувала триъгълчета, отново си окръгляме.
Така. И след като така сме отделили една от линията, която ни се вижда особено красива, която преминава през цялата рисунка, си харесваме някоя фигурка, която искаме да акцентираме. И я правим с по-дебела линейка. Нея. Аз като гледам, още от 9 съм си дебелила ето тази фигурка. И смятам тя да си остане като така най-акцентирана фигура в рисунката. И като последен етап може да си огледате рисунката, да помислите, искате ли някъде да добавите още нещо, искате ли да добавите още цвят, да добавите още линии, някъде другаде нещо да удебелите. Въобще можете спокойно да продължите да работите по рисунката доста време след това, след като сме приключили, на следващия, на последващия ден, след няколко месеца. Това е хубавото на нейрографиката, че можем да продължим да работим по една рисунка до тогава, докато получим удовлетворение от нея. И с това ще приключим за днес. Благодаря ви за отделеното време. Надявам се да ви е харесало. Ще се радвам да ми споделите ваши рисунки. Или в групата, или на лични съобщения. Също така да ми споделите какво е било преживяването за вас. Кое е най-ценното, което ще си вземете от този workshop. И хубава и спокойна вечер ви желая. Чао от мен!